Инвестиция ли е изкуството в България? Категорично, особено в последните години, тъй като голяма група от хора започнаха да инвестират в изкуство, но е много важно да споменем, че не всяко едно произведение се превръща автоматично в финансов инструмент. Много е важно на кои автори ще заложим. И тук всъщност се намесват галериите и арт-консултантите, които са хората с опит, които могат да въведат публиката и новите колекционери в това към кои автори да се насочат, когато говорим за инвестиране в изкуство. Нашият пазар прилича на фондовата борса. Има страшно много предложения, но много малка част от тях са реална инвестиция. Точно така, съгласна съм. Променя ли се профила на колекционера и всъщност кой купува изкуство в България? В България колекционерите са с няколко общи характеристики. Високо образовани, финансово стабилни и изключително взискателни, тъй като за тях на първо място идва стойността и качеството, а не просто количеството. Това са хора, които са много начетени и се вълнуват истински от пазара на съвременно изкуство. Прави ми впечатление, че в последните 10 години публиката се обнови и виждам много по-млади хора, които вече имат жив, запален интерес към нашата българска съвременна и класическа сцена. И слава Богу! Да, и аз се радвам за това. Един много хубав въпрос, според мен. Какво търсят галеристите, когато започват да работят с някого? И по-конкретно ти ни кажи, когато ти стартираш работен процес с даден автор, какво за теб е важно той да притежава като качества, какво търсиш? За мен специално има няколко неща, които са водещи, а именно талант, амбиция, професионализъм и търсене на уникалност. Тъй като да си само талантлив в днешно време вече не е достатъчно. Трябва да имаш и амбицията да работиш много. А ти как реши да се занимаваш със съвременно изкуство? Ами при теб е много по-бизнес частта развита, нали, говориш повече за пазар, за инвестиции. Не, че при мен не е така, хората да не ме разберат погрешно, но може би, защото съм и по-романтична натура, разбира се, аз обичам изкуството и за мен е изключително удоволствие да работя с съвременни автори, тъй като ти знаеш, моят фокус е главно работа с съвременни млади творци. За мен е, освен емоция на първо място, това е мисия. Мисия, за да може българското изкуство и култура да стигне до все повече хора да могат да го усетят, да могат да го разберат, да дадем на българските таланти необходимата сцена, която смятам, че те заслужават, да им дадем тази изява, от която имат нужда. Изкуството е разговор, повод за една така по-задълбочена интимност и това изключително много ме вдъхнови. И ти личи. О, да, благодаря.